Здравейте хора, днеска ще играем на Mega Games. Така, моля, оставете лайк, абонирайте се за канала на 100. Последователя правим giveaway. Стримвам в Twitch от 7 до 11 часа. Защо, нали, от 19 до 23. И обаче тия 2 месеца може би няма да мога. Обаче сме приготвили изненада. През декември месец с един-двама трима приятели, може би ще играем на Mega Games, точно е тук. И нали ще играем те игри. Но ще играем те игри. Докато разказвах, пишете долу в коментар тук да бъде следващата игра. Така, стримам в Twitch от 19 до 11 часа. Извинявам се, че отговарям, може да се казва. Да, в декември месец мислим с един, двама или трима приятели да наиграем на Mega Games те неща. И да играем просто на те неща. Няколко месеца няма да стигнем за да се тази земя. Може и да не се всички видно. Ще стримам, когато наберем последователи. Защото иначе никой не ме гледа в Twitch. Twitch-а ми е MT Gaming 200. Защото с малки която игра искате. Нашия, моля те, не умирай. Да продължиме. Нашия умря. Той ма и двамата нашия умря. Не. Нашия е жив. Един е жив. Не, че не е жив. Обещавам ви дойдете двамата, ще ги вземем просто. Тук просто не мога да се играя. Докато ви говоря, без да иска това. Сори. Продължим както. Двама да ще ги вземем и ще бъдат доволни. Ако не сте разбрали графика ми, може да видите в описанието ми понеделник и среда от 8 часа видео. Ако не го знаете, може да го видите. И като всички повечето хора са инфлуенсъри. Не знам дали това го знаете, изкарват много пари. Загубихме от жълтите. Продължаваме с втори рунд. Стискате палци да оцелеят този рунд. И така. Или
поне я стигна до някъде, защото мога да стигна до някъде. Преди няколко дни се нервях на тази игра, сега просто че мога. Това не е много добро чувство, видите ли? Няма никакви сигначки. Така, се учам поре да сменя тази кола, за да мога да взема някакъв кола. Още ни се пада. Трябва да победят нашите, това да загуби. Чакайте да видя от кой отбор съм. Аз съм от сините. Сините съм. Ето това се спрям да гледам. Много хора ми гледаха нещо Instagram. Да, ще има. Просто сега няма време да ги направя. След една-две седмици ще има и това. Така че ще пак сложа линк за Twitch, защото може да не го намерите, но ще се праща сега линк. Не сме правили само един стрим и аз не съм го качил, защото не исках и той не беше много дълъг. 3 часа. Просто не иска да го качвам. Давай, блъскай го, yes. Жълта сега съм най-много. Остана само един. От сините остана само един. Няма излизане по така просто. Няма излизане по така. Пича, просто ще се махне. Нищо бъдна игра. Мога да... Съвите просто мога да... Добре, ни пак загубихме. Сори. Много съжалява. То сигурно обещавам, да вземаме без лъжа, няма измама. Гледате само кукли, само да приема пред това идва на оттук. Това е най-лесно измама. Тук по принцип не е хубаво да пускаме нашите, защото пустим нашите, оставаме само ние. Чакайте. Чакайте, хора, че каза страдам.
Тя как се показаха, бе? Добре, махна ги. Извинете, че умреха, но това не се показа на полето. Така че... Много ви се извиням, че умрех. Другия рунд ги цепям. Толкова още не е свършил. Има още двама от нашия отбор, така че... Мислете, че сме свършили. Добре. Свършим. Те много гадно потънат. Добре. Ще си играем още на такава игра. Това. Тогава вече ви обещавам всичко, ще ви вземем. Моля ви, повярвайте ми. Тук са много силни. Аз съм записал на хард, така че... Понамеря как се пускат. Ето е най-добрата кола, ако тъж ева. Знам, че това не е нашия отбор. Айде, жълтелите само. Виждате ли, те не знаят какво правят даже. Искам да ви кажа нещо. През септември ще излезе един нов сервер в 5M. Това на един приятел. Моля ви да седете тук. Това ще излезе. Септември някъде ще излезе, не знам кога, но около 20-25 септември някъде ще излезе. Може и по-рано, той сега на почти не могат. Към 10-тина. То сега вече тук се връща. Аз там съм тест модератор, така че... Аз ще игра само там на иначе. Значи, може да гледате. И там ще съм. Целта ми е да стреля само на него. И да, искам да ви кажа просто да влизате в този сервер. Така. Да, още да не са го получили, нали май. Направили са го на 20% и до там. Ей, сега тази игра я попиша, ако искате. 0,2,3,4,6. Е това. Видите ли където аз кацна, там има най-много. Аз ли печеля, ако изпечеля? Не, моторите са най-добрите. Аз мисля тук да остана с мотор. И после да се го сменя. С някой друго превозно средство, нали е по-трудно. Добре, аз съм от сините. Така, сините имат 8. От значи червените, зелените имат по 9, само жълтите. Как се чува? Я да чуя? Майко, много е хубав мотора между. И да, аз искам да кажа, че ще ляс трохи, аз ще бъда полицай. Няма да е проблем. Трябва нещо ще е. Няма да има проблем. Нали, заради вас и заради мен, аз се занимавам вече с Роблео 2 месеца, че малко и има чувството съм в реалния свят, но това е трябва да е чувство. Просто е уникално. Е уникално чувство да играеш Роблео. Опа! Просто не мога.
аз ще бъда там полицай, така че мога да освобождавам някой друг, нали? Затворите знам, че ще бъдат около една седмица истинска, не повече. Така че се радвайте. Добре, защо моя бута моя? Ние са най-милните хора. Сигурно 100% видеото са най-лоша отбор. Сте гледали последното видео, гледайте. Как ме бамнаха от CS. Вече някакъв просто ме атакува. И аз му отвърна. Чуете ли колко са нагло? Смисъл, това са хората в CS. Играйте в CS, защото аз вече имам 3-4 време на CS. Всичките ми видеа са в CS. Вау, той е много добър и ще за мен. Така, и сега ще пуска турбото. Не! Добре. Следващия го попчелим. Аз както ми казва. А сега просто забава, не играя за победа. Ако просто има грешно, не побеждавам. Искам да кажа, че да забава няма смисъл. Забава няма да бъде. В смисъл, какво забавно. Те са дали да се има подбор, дали остана с подбора. Или да се взема нещо. Тук сме за блъсканицата. Това! Вау! Добре, как добре. Добре, най-назабавното умрях. Както ви казах, аз не го правя за победа, за забава, който както иска да ме разбира. Ако някой ме разбра, благодаря. Благодаря, ако някой съм умерил. Този трябва да се поправи колата, защото е на 74% от смърт. Оправи се, бе, пич. Идват към тебе и само към тебе. Ще пак е турбо. Турбото е със хром. Грешко да бях отворил. Може го ще победиме. Ако следващия победим. Искам да взема. Можеш да не се случи. Както знаете... What? Видяхте ли го този сам си пропадна? Докато там, сам си пропадна. Давай ме. Нашия сега ще чупи отбой. Давай! Тези между другото са много странни, защото мога да те прецакам сам самият тебе така се.
за мене... Но ми винаги ми дава късмет. Тук каквото и да е добро, така че... Нашия май си изкъби тук. Нашия не умре, нашия не умира. Нашия беше на коса от смърт. Евалата. Нашия умре, бе. Добре, те пак ще ни бият, значи. Аз нямам никакъв проблем да ни бият. Аз казах, това го правя за забава, сега... След този... Изиграем още един. Защото имам време. То ще бъде последните. Не е рунта, още не откова да се. Чите както и мисля, че съм прав. Аз умрях един от първите. Стана меле и... Момента човека умрях. Евалата на моите, евалата най-добрите. Ще няма да намериш нещо хубаво. Сам просто. Иска да бия наша си. Блъскай го, не да го замериш. Блъскай го, беше сам. Това не беше честно. Самата игра е глъдна. Трябва да се поберем 30 минути. Добре, може да направим. Те сами може да справят. Айде. Спечелиха зелените, не жълтите. Браво на всички. Избираме това. Това ми е доста интересно. Ще бъде... Ай, това е на вода. Това е много интересно. Аз искам да сме пак по... То се видява за тук сме. Е такива. Къде отидох? Аз не знам. Добре, те гласуваме просто за тях, защото... Не, те са много готинки. Така. 31 плеера сме си сам за себе си играе. Ясно е. Много да ги смачкаме до някъде, ясно е, аз няма. Аз така знам.
máximo são esses, sei lá. Няма място на било. Ето това просто няма място. Чак доста се правим го за забава, както ви казах, така че... Аз кой левел съм? Също така кой левел? 24 лево. То с какви гуми е, бе? Добре. Нормално. Самостоятелно, да всеки сам се справя. С хората, с купчиците. Ето има... Както я замисля, всеки само да се спечели. По-добре сме по-добре, така има повече смисъл. Така като сме сами, поинта се избият и другия ще остане накрая. Поне сме отбори да защото от отборите, нали, можеш да останеш. Обаче, всеки сам за себе си, къде се седи като мишка да чака да е последните. Пишеме. Това беше много добър. Има един на Макс, който се пада. Той пада един. Сега, целта ми е, отивам да кемпя някъде, за да взема хубава негадна. Като под хубава. Да вземем си такава, отивам някъде да кемпя. За да сме спакнал. Виж, ако оцеля сега, мале, майко, блин смешни са.
Добре, и продължаваме тази тактика на Дефонда Кинг. Просто много тази класа. За мен е тази класа чувство. Тя не е нещо, кой знае какво. Нали? Да, това със сигурност го вземаме. Тя не е всъщност кой знае какво. Просто е хъма. Много отгоре да се спомня. 100% сигурен. Хъма. Ще ти кажа как да бъде кола. Че тя е ли в крайния свят. Ще те просто превели в кола. Искате да имаш или не на тази тема. То аз ще с тези изручета. Не, моля да не падай. Добре, сега. И след това се оставаме за финала. Той финал ще е след малко сигурно. Предполагам, че след малко ще е финала. Да видим и другите скъпи. Не, че виждате ли го спое? Айде. Да си оправим колата. Не можах да оправим, но останаха 7 човека, останах на почти края. Оставете лайк. Останах почти на края. Последно пишете дали сте играли роплей. Или да, или че тя нещо. И коя бе любимата игра? Не ще задавам друг въпрос, напишете само коя бе любимата кола. Или които се беше решите. Изчакаме в финала. Пича, тук няма как да умре. Ама пича не може да мръдне даже. Видите колко е лош. Те трябва да се викам веднъж. Пича сами си мисли. Значи третен, браво. Това беше много добро. Така, следен рунд. Така, както виждаме, следен рунд сега. Видеото ще бъде малко по-дълго. Но искам всеки, който нали харесва аз като един ютубър мога да ви кажа, че да шутвали не е много лесно, но не е много трудно. Само трябва да снимаш видеа и да знаеш как се оправя. Нали, ти ако това не го знаеш, просто нищо не знаеш. Така че... Така, аз трябва да се кача тук да кемпя за това. Има някаква това. Както виждате,
доста изкемпихме. Еми, това май беше последния рунд, да го спомня. Това е последния рунд. Еми, айде да видим колко рискаме. Ясно. Забавяй. Че той разбра къде се пуска. И че ви казах къде се пуска тук. Това камен вече е риб. Случва ми се един момент, в който си падаш някъде и се оцелява. Падаш на такава земя, дето е така, например. Така само, че по-страшно и си мислиш, че няма да оцелява. Обаче ще оцелява. В този момент аз какво правя смисъл? Как се става? Просто аз съм оцелял, нали? Човека, който ме е подбил, си мисли, че аз съм просто съм умрял. Вече е директно взривен. Да. Директно взривен. Този ще спечели до финала съм. Смятам да приключа това видео тук. Ако ви е било интересно или не, ако ви е било интересно, пишете долу в коментарите да искате да направя пак същото видео. Благодаря, че гледахте. И от мене имате чао. Може да се абонирате, да оставите един лайк и да пишете коментар, кога да бъде следващата игра. От мене чао.